Какво? Ти си ме лъгала през цялото време. Не, моля те, спаси ме, моля те. След всичко, което преживяхме, след всички пъти, в които ти се съмняваш в мен, всъщност си била тая, която лъже. Моля те, не ме остави сама, няма да се оправя сама. Ако ме обичаш, ми помогни. Не ми пука, не заслужаваш да спася. Но сега е момента да благодаря и на сина ми за нещо много важно. Важно, че ме научи да разбера, че парите и славата не са основното нещо в живота на един човек. Има и много по-важни неща. Съществува.